Браво! Видният доцент по еротичен фотограф без алкохол. Без алкохол. Чакай да кажа, Дани се отказа. Дани не му издържаха нервите и си тръгна. Или направи тази услуга да си тръгне. За съжаление ще ни мъчно. Голяма мъка. Ще минем и без него. Няма да яде печено ага. Босна на групата слиза. Босна на групата сменяме автобусчето с по-голямо. По-добро автобусче. По-широчко, по-удобно. Минаваме Драгоман. След малко ще го видите, ето Дясно ли? макар че един е отрасъл в Пловдив, другия в София. Това е игрището, новото игрище на Драгоман. Тук отдясно Стара планина, а вляво Власен. Власенската границата. Няма много трафик като там. И ще пуш пауза в Стари Брод, което е Димитровград. Времето е слънчево и приятно. В София валял дъжд на Стара планина, началото. Град Пирот. Ето центъра в Лопата. Едва 12 часа каза. Час и половина има в град Пирот. Булата карта е пазила пътя покрай него, се е развил град. До 1901 година 90% от българското население. Това е българския квартал. По Титово време го разрушиха целия народ. Това е баща не на българската, а на балканската метеорология. Всичко е върху него. Той учил в Загреб, учил в Виена и по моя идея съвсем скоро чествах на него на 150 годишна уникална личност. Само още една личност ще кажа, за да ми натоваря много. До него още по-богатата къща, която отдавна и няма, нарочно е разрушена, е на доктор Христо Кръстев, най-големият литературен критик на границата на 19 и 20, който е издател на списание Мисъл, най-доброто писание в Европа и който, между другото, е автор на създава литературния кръжок Мисъл, в който членуват и Яворов, и Пенчо Словейков, и Петко Йорданов Тодоров, гениално и българи. Филския водопад, Топавицата, Котенските водопади, това са райски места, които после отиваме тук през манастира Свети Йован. Ето този посот ни е по пътя, всичко, което ни е по пътя, може да го направим. Иначе на 1 километър от моя асистент оператор с мене дава в камерата. Той е натоварен с 2 камери. Моите си харесва зората. Зара. Ще взем в група с Агнешко. Тук, ако искате. Централната улица. Кърдия. Нарочито се все в чужбина. Въпреки че е родена в Америка, това е нейното първо излизане за... Църква, Пазарската църква, също тази е пазарска, по начин пазарска, тя също е българска, но поставя много по-късно. Това е старата църква. Влезте и запрете по една сестичка. Тук е Света Богородица. Нашинска църква, историята на църквата, но снимам. За спомен. Нарича разкосна на тамян. На дребност, на старина. По централната улица се движиме. Как се реката Нишава или Ерма според Християн? Тук е някакъв професор. Народа не се загубим тук по пазарите само. Християнчо от една хубава Сергийка. Това е на кръсовата ракия. Кой ми иска да се снима да бяга от кадър. Това прозгледахме и пазара. Има една крепост, надявам се и до нея да стигнем. Това е интересно. Скочи на Баклук гъбка. Този парк с една крепост. И така ето тук, като бабини видени кули. Хубава крепост с крепостна стена с ров. Да, отгоре може да има и панорамна гледка към град. Добре, дай себе да се качим на град. Пътиши на парзалките, нали? Опите вместо да се качат на крепостта. Ти веднага да ги вземеш децата. Ти ви доведи ги да видят крепостта. На вековето това кале се казва Момчилов град. Обичате крепости, замъци, дворци. Аз много си играя. Ти не си бебе, бе. Горният град, който се състоява от малка църква и няколко кули
да се вратим, ако не. Много интересно. Нашата кула единствено Видин, така бабина Видин. Ги горе там, на балкончето. Той като вас. Това ядате по катеря? Личето стигна и то отгоре. Браво, детето. Първо в малката църква, следите обаче се губят през време на турското робство. Възстановка сигурно. Тук затворили вече. И това. Аз се действа в мой стил, фотоапарат, камера, коментари, диктофони. Бирката с автобуса, но не сме далече, надявам се да успеем. Къде ще ме чакате? Добре, че има 15 минути. Няма да има време да скоча горе до скалите. Какво да се прави? Има някаква гледка към града. Ето я източната кула, върху скала построена през периода на турското робство. Сещам се и за нашата Търновска крепост. И тази добре се възстановили. Качвам се горе, където бяха Бети и децата. Старих екзамената в Белорусия. И точно беше там. Поминното ле няма да надикнаме. През балкончетата. Човек направо може да излети. Всички гледни точки заснех. Доволен съм, благодаря ти, гости. Това беше разходката е скула. Очарован съм, не знаех, че тук има такава средновековна крепост. И как няма, има 5 минути, трябва сме обратно. Край. Вие сега идете? Сега идете? Нищо няма да видите. Аз тук идвам на кой път бе, хора. Идва си на крепостта? Не. Него папарашки е фотограф. Его да крили с баничките и яките. Сега да му направим етап да му ги взема. След 12 часа без това почва събора в това село Крупац. Ядене и пиене. Стоян, че го оставяме с неговата благоверна. Отиваме специално да взема къде да ги вземем. 10 минути закъснение. Нямаме никакъв. Ето ги. Набрежно се сълзой. Мекиците ги няма. Баничките ли? Мекици. Кой взема баничките? Къде са мекиците? Тема на събор сега. Мекиците. Банички. Пазарчето. Чешмата. И сега ще видите в ляво музея на Полишавието, който не е успел. Не го видяхме, да. Ето сега ще го видите целият етнокомплекс, който е много красив. Това е единствената сръбска къща на единственото сръбско богато семейство през 19. Една плитка от първенците. Много красив в сърбо-хърватски стил, с много силно руско влияние. Ще имаме до манастира. Как се казваше? Свети Йован, ама не... Да, те казаха, че прича на ракетата. Да, много прилича. Си тази примка на врата. Християн ме снима. Защото сме грешници всички. Жоро, вика, че това е свобода. Тъй като намериха къщата за монахинята да ни отключи църквата. Я хулиган. Руснаците викат, я хулиган. Може по една свещичка да си запалите това. Да, с другата църква купих, обаче... Добре, детето. Всички са здрави, двете запиши Берната и на Цвети. Живи здраве, много подаръци. Добре. Влади, вкадах си душка. Пречисти ли си греховете? Тази църква Свети Иван си купих едно кръстче ключодържател. Такова готино. Ето ги двете кръща, моите за 200, на стелчето зеленото за 150.
Голубеното и синето. В самото село има много красива църква. За селото Крупатец. Това значи Крупатец. Струпано. Струпано, ага. На куп. Поплено то. Ето къде мога да се подклониме на сянка. Ако ни хване жегата и предеме и препиме сянка. Още от миналата есен. Живи, здрави, млади! Ай Боже, децата! Млади, а старите кои ако мене да иду. Важно да снимаме да остава за историята, да остава за поколението. Добро. Айде, със здраве, Вал. Айде. Храм Свети Николе. Много приятно. И баща ми разказва, и той там. Детството си как се впари на сено. Детството, да. Брат му разказва приказки. Пай ще го отвори! Ето Свети Николай. Храм Свети Никола. Това е на дядови име. Цяло е къде. Някой казва долу. Къде ми видиш? Природа, птички, спокойствие, тишина и 3 деца. Това не е важно. Това е от Иван. Да, е чувствително. Произведение музика. Как обичам цветенцата. Всичко има мини къщичка. Няма ли животинче? Една миниатюрна къщичка. Сигурно някаква патенца живее. Специално за нас отварят църквата. Там си също са живи и здрави. Църквата от 19 век, Свети Никола. Това е старата част от Бойка. Това е старата църква. Не знаем за историята, но изглежда доста автентично. Автентично беше доста за... Тук съм за тебе да снимам. Снимай тук вътре. Това са уникални записи, които са опушени. Бавно ги снимай много. Бавно. Едно по едно и се... Почваме от ултара. Добре. Много интересни сте описи. Pensa popa, de cozato nega, început de la de unii, и дуговаче така. Ред по ред, нали го е? Бавно, ред по ред. Бавно снимай. Сеща се старината, Много хубави. вековете. Благодаря ти, Господи, че сме на това свято място. За историята на църквата не е била разрушавана. Изтъркали стенописите, но някой ден може би ще ги възстановят. Разкошна църква. Истински ме развълнува. Стоял тук по-дълго време. По-особено усещането. Или има доле нещо на ваша? За цвети за рождения ден запалете. Запалихме, да. Ето да показвам сръбските пари как изглеждат. В хиляди. 70 лева сме отменили. Само че те моите избягаха, не знам къде изчезнаха, тръгнаха си. Аз снимах в църквата. Парите са в мене, така че ако са гладни, трябва да ме намерят. Вече свършихме с културната програма. Все пак видяхме 3 църкви, че на връщане ще минем и през другите градове Цар Брод. Там преди 30 години съм бил някъде. Димитровград бившето му име. Но най-важните неща вече ги видяхме. Само пропуснахме в Пирот една интересна къща на чорбаджията, най-богатият човек. Нямаше време да я видим, но трябва да се примириме. Няма време за всичко. Айде на събора! Айде! Който е гладен да ме чака! Та не ме чакате ви! Što nosi u duši
Старещи тук се разбират, съдят се гората, християнски, знаят как да си го направят. Това съм аз, стихията си да снимам събития и пътешествия, когато и където ходя. Така, да има спомени. Кой ще гледа е друг въпрос. Айде, групата на Чарва за червата. Това вече е края май на събора. Бях само щях да се разходя тук да обиколя селото, ама все пак жена, деца. Чакат ме да седнем. Купих нещо за папкане, ама ще седнем някъде да пробваме техните деликатеси. Така има още час и малко. Ей, тук ако седнем. Виж как за много време ги опапа. Нека захранам малко цветен. Сега че пробвай го. Това е гадно е това, да. Не е като на време. Нема да! Вижте, за тебе тая количка. Мини-ми! Това е последни кадри, тук е тръгваме на 4 часа. Там е. Ето го оставим. Каква да се живее? Страхотно Отиват да пикат.
Тя ще ги снимем от тук. Как пика? Пи чай! Пи чай! Ще коментирам. Там може да повторите. Втори дъбъл. Повторете какво се казва. Кой е тата? В Царя Брод, Златоград. Какъв Златоград, бре? Димитровград. Димитровград, да. Тук бях като падна комунизма. 2000 много важни дни се случва, но първо те срещаха с Михаил Александър Караджорджевич и стара Борис Трети, когато отиват в гарата. Нямаше микрофон, там минаха по бега, нямаше много какво да се прави, видяхте. От тук той заминава за влак за Вятика, оттам се качва на хора до Марсили и в Марсили убит. След това този големия атентат, той убит за изпратил видео в българското. Това, което го открихме, центърът на малцинствата. А също тук бързо 96 това е художествената галерия и още малко ще минем по главната улица, ще покажа двете неща и после си разбудем. Това е българския културен център на малцинството. Как си говорим тук ние? Цветенце. На разходка в Царя Брод. Цветенце. Вижте моите цветенце. То е увяхно. Цветенце. Не, виж, не е така. А как? Ами е така. Ето симпатична къщичка. Ето тук стигнахме до гарата. Сега ще снимем децата на това локомотивче. Така се. Ето и гарата, но нямам спомени само за това, че преди 30 години бях тук горе-долу. На Лъж Вериш за през деня. Ето тази страна е много хубава, да, за снимки да ви снимам и тук. По-симпатично душиче. Печен се, мистиче, да, как ли е това? Се удърчи. Да. Аз ви виждах, че Хитни балкончета с цветя. Паметника на Христо Ботов да заснем. Светия, революционер Христо Ботов. Сега ето и църквата. Църквата е затворена, сега ще разберем. Не е за нищо, виж каква хубава църква. Дали някаква църквата, не знам. Последните пари ще ги оставим в църквата. Да оставим стотинки. 6 часа време за връщане. Айде, вече в България сме лека. Около 9 часа и половина сме били в Сърбия през деня. Сега е 8 без 20 българско време. От 9 сме на театър Живот и здраве в Сломавчо. Така че... Да, добре беше деня, доволни сме от екскурзията. Това е.